Това ден продължава. Росен Костурков от Продължаваме промяната Демократична България е на пряката ни линия пред камерата ни в кулуарите. Здравейте, господин Костурков. Здравейте. Започваме с водещата тема, една от водещите теми, недоволството на земеделци и животновъди, които излязоха на протест вчера в София. Имат искания по отношение на тяхното финансиране. Казват, че такова финансиране липсва, не е достатъчно. И ви дават 7-дневен срок, не на вас, парламентарната група, на кабинета, да изпълните техните искания, иначе следват стачки и блокиране на пътища в България. Каква е вашата заявка? Сега, първо, нека да се върнем на тяхните искания. Те са свързани основно с помощта, така наречената украинска помощ, която е целта е да намали ефекта от войната в Украина върху нашето земеделие. Това, което мога да кажа, е, че по наше настояване тавана на тази помощ беше повишен на 21 ноември, се взе решението в Европейската комисия, от 250 000 евро на стопанство на 280 000 евро на стопанство, което доведе веднага до увеличаване на помощта от българска страна с 5 милиона лева, които вече са нотифицирани. Тоест към момента ситуацията е, има преходен остатък от 39 милиона лева, които ще бъдат изплатени до средата на декември. Ще бъдат изплатени до средата на декември. Очевидно обаче има недоволство въпреки това, което ще бъде изплатено до средата на декември. Има сега недоволството, недоволството идва... Хората, които организираха вчерашния протест, са представители на така наречените, условно казано, големи фермери, които са стигнали вече тавана на помощта за Украина. Тавана на помощта за Украина се определя от европейския регламент. Както казах вече, ние увеличихме от 250 на 280 хиляди евро. Проблемът с протеста е, че те не зачитат това, че има европейски регламент. Призовават правителството да наруши европейския регламент и сега внимавайте, всички 39 милиона лева да бъдат дадени на големите ферми, които са около 80 ферми в страната. А останалите няколко хиляди малки ферми да не получат нищо. Тоест, тук се припознавате като позиция в позицията на Кирил Вътев, земеделски министър, който каза, че това са лични интереси на около 5 човека. Аз не мога да кажа каква е бройката, но да, 4-5 човека са тези, които са най-грамогласните, не така да кажа. И искам много да ясно да заявя. Ние говорим с тях от много време. Те дори присъстваха на комисията, на заседанието на комисията по земеделие в тази сряда, където държанието им беше наистина не, как да кажа, неподходящо за сградата, в която правим комисията. Дори се наложи да викаме НСО, за да ги изведат от заседанието. Но истината е тази. Истината е, че те искат това, което остана от изплатената украинска помощ, да бъде приведено на практика само на големите. Идеята на Министерството на земеделието, както и на Министерски съвет, доколкото разбираме, този остатък да бъде разпределен равномерно към всички фермери. Този ред на мисли, ще правите ли пак някаква среща? Ще се опитате ли да водите диалог с тях? Аз винаги съм, аз и на тях съм го казал, и те ме познават достатъчно добре, че за срещи и за разговори винаги сме на разположение, както и комисията, предполагам, че и колегите в Министерството на земеделието, но нека тези разговори да бъдат конструктивни и да има призиви за нарушаване на европейския регламент, което ще доведе до санкции върху България. Само да кажа, че санкциите са в пъти размера на сумата, която ще на практика ще наруши регламента, т.е. те искат да ощетим на практика и държавния бюджет, в такъв тон ние няма да влезем. Простичко казано, можете ли да удовлетворите исканията на протестиращите? Ние удовлетворихме голяма част от техните искания, тавана беше повдигнат, парите са осигурени, има технологично време, може би 7 дена, 10 най-много, за да може да започне изплащането. И това всичко беше и в споразумението, меморандума, който подписаха земеделските производители по време на протестите за септември месец. Цончо Ганев беше на вашето място преди минути и заяви, че проблемът е в Европейския съюз и в това какво сме подписали при влизането ни в Европейския съюз по отношение на размера на субсидиите. Как отговаряте на това?
Не мога да кажа, и че Европейския съюз е съсипал на практика българското производство и затова сега големите вериги докарват отвън всякакъв вид продукция, понеже това е факт. Ние нямаме достатъчно производство, най-вероятно да захраним търговската си мрежа. Значи аз позицията на колегите от Възраждане знам и не само аз, цяла България знае. Те искат колкото се може по-бързо да излезем от Европейския съюз. И обвиняват за всичко Европейския съюз. Европейския съюз е един общ пазар с общо субсидиране на земеделието. Това, което се е случило при влизането ни в Европейския съюз, договарянето на субсидиите, при всички положения в полза на България. Как са се разпределили парите вътре в България последните 15 на години, това е огромният проблем. Това е нещо, което наистина трябва да му се обърне внимание и да се предприемат мерките да се реформира този начин на субсидиране, за да може да не се създават естествени монополи, а да се обърне внимание на малкия и средния земеделец и да върнем хората в селата. Коя е институцията, кои са хората, които трябва да обърнат внимание и да променят този механизъм, алгоритъм на разпределяне на средствата на субсидии? От страна на Министерски съвет и изпълнителната власт, това разбира се е Министерството на земеделието и храните, ние тук в парламента можем да подсигурим законодателната рамка. Правите ли такава заявка или в момента ми отговаряте на въпроса само? Напротив, правим такава заявка и искам да кажа, че подобни реформи започнаха още по времето на правителството на Кирил Петков, когато министър беше Иван Иванов. Той и неговия екип наистина започнаха така действия в тази посока. За съжаление, това правителството не можа да се изкара мандата. Знаете, 2 години бяхме в служебни правителства, промени на управлението и така нататък. Надявам се, че това правителство ще бъде достатъчно стабилно, за да може да проведе тези реформи. И последен въпрос. Ще има ли някакъв опит за предоговаряне с Брюксел по темата субсидии и пари и финансиране на земеделските производители и животновъди в България? Значи такива разговори постоянно течат с Брюксел. Пак казвам, ето примерно дигането на тавана на украинската помощ беше по наша инициатива след преговори на Министерството на земеделието с Брюксел. Такива разговори течат постоянно. Така че това не е еднократен акт, а си е процес. Финансиране допълнително, откъде може да дойде за земеделците и животновъдите или всичко, което е планирано, то вече е разчетено и няма откъде другаде да дойдат допълнителни средства? Значи финансиране за земеделието би трябвало да дойде от основното място, откъдето идват финансирането, от пазара. И това е нещо, което държавата наистина може да помогне на тези земеделци и би трябвало да тръгнат реформите в тази посока, да помага на нашите земеделци да имат достъп до пазари. Всичко останало да отглеждаме земеделци, които са субсидиояди, това не помага на земеделието. Това го закрива на практика. И последен въпрос имам към вас. Притесняват ли ви тези заявки за стачни действия, блокиране на пътища? Видяхме блокажите на Струма, на Тракия от енергетиците. Това нещо вече го имаме като намерение от страна на земеделски производители и животновъди. Значи да ме притеснява, не бих казал. Аз даже така подкрепям правото на хората да стачкуват и да си казват желанията и болките, но и това, което вчера казах и на протеста. Нека самите хора, които застанаха за тези 5-6 човека, които ги водят, да преценят дали това са хората, които могат да им представляват реално интересите или те просто си гледат само техните интереси. Благодаря ви, господин Костурков, за този разговор. Росен Костурков от Продължаваме промяната, Демократична България. Успешен работен ден и на вас.